Да, там всички автомати се правят с гейминг и че след нова 2024 година. Когато записвам това, чуя не 2024 година. Най-тегавото е, че това видео ми отне 10 опита за снимане. А първи, 2021 видеото беше от първи опит най. Да, аз тогава не знаех какво да говоря. Аз не, че сега знам. Сега да ви кажа, нали, сега тук това говорим, дали била добра година, или не. Та година беше ужасна. Както другите. Никой строи, брат, какво строиш? Та година пак беше дошит. Никаква промяна, само осветлението ме променя. Ето това старото. Което да преди малко свети ще така. Окей, света. Най-якото, че те 3 години си смених прическата, лек. В и 3-та година съм с различен прическа, което е много странно и много яко. Другото яко е, че вече е нова видеокарта, GeForce RTX 3060. 20 гигабайта вече им писам, това го казвам, защото от 9 само го казвам. Така че, да, тя в момента ми е вътре в компа, в мен компа в момента ми е пуснат. И се много тръбва ротно това видео, където изобщо ми занимава. И това си ме не ми занимава, с тази шапка търси половин час, ще бъде прожектор, то го извада, между тук е нищо не е така. Е, тази шапка беше наврена от гардероба ми на къра. Е, това нещо, няма какво да го кам, Galaxy прожектор, не, което паре тези работи. И то трябваше да го вада. Така че, да. Честита нова 24-та година, пожелавам ви здраве на близките ви и всичко най-хубаво. Да се сбъднат мечите, защото може вече да се сбъдна. Да. Е, сега си ви кажа, това мота, сред няколко дни се ми правят компа. В смисъл, най-гадното е, че трябва да ми го преинсталират. А знаете ли за какво искам да ми го преинсталират? Защото имам, с това, което обработвам, ако не знаете, едва ли знаете, програмите, с които обработвам са Adobe. Едната ми е Adobe Premiere Pro, която обработвам видеята. Е много поредна, много, много ареса. Вече за Мезус. Другата е Adobe Photoshop, която ми е за тъмнелите, който то тъмнел също е направен от тази програма, която скоро няма да имам. Това като им преслед компа, а те са кракнати, е това гадно, че те програми са кракнати, аз нямам как, вече всичко е с вирус, мен вече има страх да сварям такива неща, защото има голям шанс да има вирус в тях. А при инсталацията също това бе дълго. Така че хора, е това най-ново преценя всичко. Защото е това видео сега се бъде обработено, сега чувате музика, аз не чувам. Дори още не знам каква музика се добавя. Буквално. Обаче в момента ви имате някаква музика там. Бакграунд. Еми да, като цяло всичко казах. Пожелавам всичко най-хубаво да си се бъдам случите, защото моята мечта буквално е... Чакай, не ви казах. Думто ми е DDR4, новото ще ми бъде DDR5. Ако не се бъркам. Ако не се казаха DDR е нещо друго, защото не съм сигурен. Като цяло, да. Това. Процесора си бъде много голяма разлика. Буквално. Да, това не го чувате. Обаче го чувате. Какво се прави? Дори това не си не мога да се отхвърля. Процесора ми е, сегашният ми е процесор, който вече няма сегашен скоро, ми е Intel Core i3. Седма генерация. Да, това е много зле. Обаче, какво се прави? Всичките ми видеа са си имали 100 процесор. Да. Който добра работа свърши, защото имам толкова много видеа записани. Новият процесор ще бъде много добър. Intel и Core 7. 12-та генерация, което е много добре. Това е много добре. Да. Така че, какво повече мога да искам? Също си имам и SSD, което е от новите хардискове, какъв процесор. SSD, което аз имам стар хардиск, който е вечен. SSD-то, доколкото разбрах, след някакво време спира да работи. Тук се бърка, така ми казаха, не съм сигурен. Не разбирам още тези работи, така че да. Върче гледайте това, че след нова година видео, пожелавам всичко най-хубаво, да бях следен за някакво шампанско. Не помня казах ви или не, обаче сега съм борен. Така че, да, пак си ви кажа. И то година няма да бързо. Какво се прави? Но толкова. Миналото празно не беше много, беше тук у нас, имаше много парти, много хора, много яко. Обаче тази година съм борен, така че някакво се прави. Това видео май се получи накратко, когато се го свърши, аз сега се го свърши, защото някакво друго да ви говоря. Защото направих 1000 опити да запиша това видео и сега май най-добре се получи.
Също да се извиня, ако не ме разбират, извинете, аз просто така говоря. Аз говоря бързо и малко хора ме разбират. Да знам, вие сте ме разбрали поне повечето думи. Какво съм казал? Добре, супер на това видео, че не сте ми се записали изобщо. Цяло просто ви пожелавам една хубава нова година. Да. Да не си най-по-хубава всички. Макар не, така винаги кажеш обаче, накара дали са хубава, един бог знае. Така че, да. Нека сега малко да ви кажа също и за развитието на канала. Та година беше ужасно. Никой качих. Качих 3 видеа. И едно от тях не беше гейминг. Обаче след това, на края на годината, не помня, ноември или октомври или... Не, ноември или октомври беше. Почвам да качам пак. Което е много хубаво. И качих към 10 видеа. Което е много добре. Които бяха всички гейминг. Така че... Новата година... Единственото нещо, което много ме дразни, че няма да имам програмите, с които обработваме, това ме дразни много хора, така че повечето видеа може да нямат обработка, няма да има тъмнел. Е, това най-ново ме предсъзява, нищо друго. И че аз, в принцип, компо и от мен време иска да го предсъзвам, обаче това е гадно нещо, че няма да имам нищо, най-ново ме предсъзваваш. Така че да, моля, че гледате чиста на година, пожелавам ви срана на вас, съм близките ви, всичко е нахубо. Казвам и не си думи, ама какво друго да направя хора. Върче гледайте със следващия някакво видео. Също, още едно нещо да ви кажа преди да свърша. 2023 година един път не съм пуснал стрим. Да, преди малко проверих. Не. След ще ми се спре компа. Да. Буквално последния ми стрим беше 2023. 2022. 29 декември. Да, добре хора, направих 7 минути, аре сега спирам видеото, защото няма смисъл какво да го почи. Само глупости вечера са, да не проверя това видео, да записам, но изобщо ми се записва. Получих това видео, пожелавам ви едно също кака пак. Ще много година всички, получих това видео и се срещим в някакво видео или стрим, по-нататък. Да, това видео се получи много кърниче, обаче какво пара хора. Като няма сценария е така, получих чао, ето си ето нова година и до нова среща.